битки, с които бранихме България, битки, с които опитахме, мисля, че успяхме до някъде да докажем, че в България има радикален ислям. Битка, която ние в 43-то и 44-то Народно събрание водим успешно, за да спрем тази напаст. Битки за това българския гражданин да живее достойно. Опитахме се, спряхме до тук това, което тормози хиляди български семейства, именно плана Макрон, двойните стандарти в Европейския съюз, двойните стандарти с храните. Ето защо съм днес тук, за да кажа, че ние от ВМРО ще продължим нашата битка за българщината. Ще продължим да браним България, защото това е единствената родина, която имаме. Ние друга нямаме и тази няма да дадем. Благодаря ви. И аз благодаря, уважаеми пловдивчани. Видяхте представянето на представителите от Пловдив в нашата листа. Изборът е ваш. Ние продължаваме да браним България. На 26-ти, номер 3 в интегралната бюлетина. Честит празник! България на всичко! Да живее България!